В навечерието на 3 март бих искала да ви попитам, имат ли нужда днес българите от нов национален идеал и от ново възраждане? Ново възраждане е невъзможно, защото вече сме възродени, но можем да създадем нова национална спойка. Може би преди, казват някога, преди да се съберем, трябва да се разграничим. Има такава поговорка. Аз казвам, че трябва да се съберем, когато сме разграничени. Тъй като единственото, което може да ни поддържа като народ, е да почнем да се обичаме, а не го правим. Каква е разликата между поколенията във времето назад и днешното съвременно поколение? Аз съм доста десетилетия в Софийския университет и пред очите ми тече една река от млади лица през всичките тези години. Наблюдавал съм, може би, 5 или 6 поколения и някои неща се променят, има някои поведенчески така нови положения, но погледа е същи. Това са едни и същи лица, които виждаме на снимките на апостолите от Априлското въстание. Удохотворени и будни. Разбира се, времето се променя и трябва да се научим да живеем и иначе. Такъв е света. Вие прокарахте пътя на няколко български експедиции до Антарктическия полуостров. Самия вие бяхте там. Има връх Биолчев, който е наименован на вас. Какъв е вашия връх в живота? Към какво се стремите? Към кой връх се стремите в живота си? Ами, връх Биолчев е някакво така и огромна изненада и за мене. Предложен съм бил от една комисия, която е международна. Те са го решили. Но в живота ми не съм се стремил към връх Биолчев, защото в момента, в който се качиш на върха си, може само да слизаш. Просто винаги съм искал да има пред очите ми повече върхове, независимо от това дали ще мога дори един да преодолея. Благодаря ви. В едно ваше интервю казвате, че най-щастливия брак е между скръпта и между смеха. Как бихте ни го дешифрирали това ваше мнение? Животът е, така да се каже, смешен и тъжен. И те, тъгата и смеха, върват винаги ръка за ръка. В крайна сметка от униние човек се връща към едно облегчаване на духовното напрежение. Смехът е лекарство на тъгата, а тъгата дава равновесие на безгрижието.